Така, здравейте, скъпи приятели! В това видео искам да ви обясна набързо как ще протече днеската видеоконференция с Дончо Дудев. Значи, ще ползваме софтуера на AnyMeeting. AnyMeeting предоставя възможност някой да се включи с камера и микрофон, това ще бъде Дончо, и до 200 човека да участват, да го гледат, да го слушат и да задават въпроси в един чатбокс. Значи това е първият вариант, така нашия план А, който ще ползваме. Не сме изпробвали до сега този софтуер. Никога не сме правили такива неща в интерес на истината, такива онлайн срещи. Така че и за нас е малко изненадващо днеска и малко така любопитно как ще протече цялото това нещо. Под това видео ще ви постна линк към едно видео, което го качих вчера в YouTube. Видеото се казва AnyMeeting зрители, където подробно е описано как става регистрацията, която вие трябва да направите. Значи в общи линии вие ще получите един линк, който трябва да кликнете, и като кликнете на този линк, ви излиза една страница, където трябва да попълните няколко данни. Това означава примерно име, държавата, в която сте, и имейл адрес, като естествено тези данни може да са чисто фиктивни. Става въпрос само в това, в чата, като зададете един въпрос, да излезе някой име, за да може примерно Дончо да ви адресира, да се обърне към вас, да каже: господин Ставрев, вие питахте това и това и това, отговор ми еди какъв си. Просто за да знаете вие, че той отговаря на вашия въпрос. Така че името може да е чисто фиктивно, само Дончо в този момент ще ги вижда и тия данни. Те не са, по никакъв начин не са публични или нещо такова и никъде не се запаметяват. Те са просто само за да може чата да стане и разговорът да стане. Значи това е първият вариант. Във видеото, което сега ще постна отдолу като линк, това видео, ще видите точно как става регистрация. Значи просто кликвате на линка, идвате тук на тази страница, попълвате данните, кликвате още 2-3 пъти и сте в чат. И ще видите после как функционира в чата, като разгледате това видео подробно. Окей, значи, може при някой от вас да се получи евентуално, като се регистрира тук, да не му излезе чатбокс. Ако това ви се случи и нямате чатбокс, тогава чисто и просто идвате на страницата на Facebook, където е обявен самия ивент, и можете да си поствате въпросите тук. Като резервен вариант. Естествено, хубаво е да се постват въпросите в AnyMeeting, да са там, но който не може, поради каквито да било причини, нека просто си задава въпросите ето тук, в самата страница. Окей. Значи, ако има някакъв проблем с AnyMeeting, ако не се разпадне връзката, нещо просто и станат над 200 човека, има някакъв друг проблем, сме решили за вариант Б да ползваме платформата на Ustream. В такъв случай вие също ще получите един линк. Значи, възникне някакъв проблем с AnyMeeting, просто влезте отново на страницата на Facebook. Ние тук ще качиме новия линк, който ще бъде линк към Ustream. Кликвате Ustream и продължавате да гледате предаването, т.е. бродкастинга с Дончо Дудев просто на Ustream. Понеже Ustream няма чатбокс, т.е. човек трябва да се регистрира и тогава може да участва в чат, но не ви го препоръчвам, честно казано. Понеже Ustream няма чатбокс, като кликнете на линка само, без да се регистрирате, си задавайте тогава въпросите само на тази страница тук. Тоест, ако се стигне от там да ползваме Ustream, един вид платформата и чата ще бъдат на различни страници. Тук ще гледате Дончо Дудев, а въпросите ще поствате тук. Това е за сега. Преди да почне вебинара ще качим линковете, които вие просто трябва да кликнете, за да влезете в вебинара. Гледайте видеото, което съм направил за регистрацията в AnyMeeting. Ще разберете как се регистрирате и как функционира самия софтуер, къде е чатбокса, как задавате въпроси и така нататък. И ще се радвам да ви видя на самия вебинар. Благодаря ви много за вниманието, пожелавам ви приятен ден и до по-късно. Чао, чао!